Първият и по-евтин начин да си направите 3 очила е използвайки този модел от сайта lifescience.asu.edu или The Paper Project, което е сайт, където може да откриете как да си направите общо всичко от хартия. Заслужава да го пустите. Така, първо трябва да подлепите този лист върху картон, което ще направим сега. Така, след като сме залепили листа, време е да го изрежем по указанията, както в детската градина. Ето адреса на сайта. Сега да изрежем и двете дръжки. Тук долу има и полезна инструкция как точно да добавите синото и червеното стъкло. Но общо тези трите неща, които трябва да изрежем. Добра идея е, ако имате очила от последното слънчево затъмнение през 99-та, да ги използвате, като просто смените плаките. Ако пък нямате, можете да си изрежете собствени. А сега е време да сгънем дръжките където трябва и да ги закачим за самите очила. Първо правим разгръвките с ножицата. Не много сполучливи. Сега е време да изрежем две парченца целофан и да ги бъдисаме съответно в червено и синьо. Не е нужно с точна форма, просто трябва да покриват отворите. Нека отбележим. И нека ги осветим. Всъщност никъде не е споменато дали ги осветим от двете страни, но според нас няма смисъл и затова ще осветим само от предната страна. Въпреки че според производителите си маркера попива веднага, очевидно това не е така, така че внимавайте. След като сме готови с
тези плаки. Вече е време да ги закрепим върху самите очила. Въпреки че в инструкциите се споменава да се залепят с лепило, то може да наруши цвета и затова предпочитаме да ги залепим с тиксо. И така, вашите 3D очила са готови.